Чакай, както виждате, днес играем Майнкрафт, втора част Майнкрафт оцеляване. Съжалявам, че е толкова шумно, просто съм в училище. Тук сега ще изрепаем кола, но не знам, че не намирам желязо. Пещера! Супер! Сега ще пусна пада, защото започваме часа. И ето, продължавам клипа. Не гледайте това. Един крипър ме взриви. Много съжалявам, че говорих думи, не знаех, че... Аре, мълчвай! Добре, Епизод ли правиш? да. Не виждаш ли? Имам мобизъм. Ох, боже. Не се казва епизод клип. Епизод, когато се вижда лицето. Аре, мълчвай, бе. Направи да се вижда лицето. Аре, стига! Тихо! Време клипа на Тони. Хора, аз съм супер геймър, здравейте. Той не качва клипове. Да, според знам как да ги кача. Аз съм балата на гея, гледали сте ми музики? Аре, мълчва, бе. Игра се казва... Аз къде съм балата на гея? О май гад. Като ни спомняш, след това е с буквите. Да. Абе, той прави епизод. Може да говорят по-ко. И тук сме да така. Версия, може да ми го направиш на долу сърца? Не, Компютър. не можеш, защото при твоята е много стара версията. Още ли правиш лид? Още ли прави... Той не още ли правиш лид? Той не правиш още целулит. Колец малко. Нали колец? Така. Тони, Това още ли го правя на пръчки. Аре бе! Пръчки. 32 пръчка имам. Тони! Още ли правиш лид? Казвам се супер печага. О, Тони, ти ли си пуста? Да. Супер печага, още ли имаш ли сарет? Шарит, да. О, боже, може да ми изправя своята Майнкрафт? Да. Не. Майко, Здравейте, аз съм X-World. Здравейте, аз съм балата на гея. абе ти въобще не снимаш. Аз снимам, но не знам как се кача клиповете. Защото не съм ти виждал клиповете. Ай, няма Да, да защото не кажа. знам как се... Защото не знам как се качват. Но майко, мила. Толкова. Да, готово. И сега ще пусна на пауза. И ето, продължавам клипа си. Аре. Ето ми ги нещата. И Джайанта пусна. Да, бе, Джайанта ще пусна, че утре си. Да не го. Той дори да отиде. Ето ми ги нещата. Той си е пуснал. Пълен си. Искаш ли когато имам интернет? Слагам рандом. Не. Сещам се Да ти направя моя сървър. Не. С хора е. Стига толкова, мръзва ми. Айде. Хора? Айде. Намерих злато! Печеля. Голд. Намери се, казва се голд. Знам. Какво ще правя? За кой не го взимаш? Защото нямам желязна кирка още. Желязо тук е много трудно в това оцеляване. Няма да ти скъпа купите. Толкова голд намирам. Спокойно искам да ме видиш един път. Добре. Още голд. Айде. Ти ще имаш лава, не искам. Където има лава, където има много лава, може да има и диаманти. Да. А само с лава и вода можете да си направите портала. Да, ако има лава и вода, ама много лава и вода. Да, трябва да. И някои блокчета. Да, Само че сама и се загубих. Спокойно. Имаш принц? Не. Принц е много силен. Тук умирай! Дарк принц, брониран. Убих един прилеп са. Хора, ако играете Clash Royale,
Аз съм почти се нагласен, защото имам Legendary. И това е Graveyard. Но къде... Ох, боже, къде ми е дупката? То пусна Giant, край! Желязо! Желязо! Сега ще изкопаем... Сега ще изкопаем... Голда. Да, голда. Чакай, бе! Само два ли са? Мокни малко. 4 майче. Ама виж, че ми бе драгни. Тази беше, някой беше, тази беше бе драгни. Той си е пуснал кутийката. 6 голд имаме. Хора, супер печалата след малко с Брент ми изпрати неговата Майнкрафт. И ще може да снима и той на компютър. Да, но аз не мога да я игра, защото почти не я разбирам. Много ще се науча. Имаш щит! Тук няма щит. Ама щом имаш... Не. Охо! Сега. Охо! Да си взема работа. Да си взема заядническа. Ето, гледай какво направи. Марш. Така. Не е толкова кадрувам. Ти имаш най-кадровата коса. Ти няма да гледаш. Що? Ето казах ти. Защото никой е лиглю. Айде бе. От двете страни правите чим. Хора, не вярвате на този тук до нас, защото само мога да гледам и да си качва клиповете. Да. И няма моби за нас имам, но не мога да се качва клиповете. Защото не Очаквайте знаеш. някой ден да се качат клиповете. И първият ми клип ще се казва Skywars на Minecraft. Ти не знаеш какво е Skywars пък. Знам и съм го играл. Скоро ли? Аз съм играл в Skywars. Дай си ето сега, защото ме поддаха и ме измамиха. Така. Желязна руда. Айде бе! Аз си пека желязото. Бари. Железен слитък. Дайте госпожа. Да, знам, че е тук. Имаш ли факли? Кирка. А факли? Да, имам. Ето ги. Не си рече много. Ето, какво е това? Вече ги виждам. О, мага. Цял стат. Спря, че ви завариш телефон. Сега пак спирам клипа. Да продължавам клипа. Твоята версия дали е Pocket Edition? Да, разбира се. Pocket Edition е най-хубавата. За компютър е по-готина. Да, но... Сега къде е уния голд да го обера? Като за компютър ти я мисля. Да, ето виж. Да, брат. О, злато. Има вкусно злато. Супер гейм! Мога да си направя златна ябълка, имам ябълка. Един ютубър, който казва, че видя злато и той казва, това е съпълно от SpongeBob. Я им покажи. Чакай. Не. Имам 6. Още две, моля Знаеш те. какво е съпълно от SpongeBob? А килче злато. Поздравления! Ще имам! 42. Нали? Ама трябва да... Ще имам златна ябълка! Братле, видя още... Ето! Вече имам 8! 33. О, как е бързо! Чак, ама Видям още злато. Вземи си. О, красото на злато откри. Косе, знаеш колко злато намерих? 14! Ето виж, трябва ти Още две. Още две злато можеш да направиш две златни ябълки. Още две злато може да намери. печка, която я слагам тук. А да изпечеме нещо, гладни съм.
това. Още ли си имаш клип? Да, снимам Визен! Още 4 ще си направи златна ябълка! Ти имаш ли? Батле? Той се ми да чекам, скучно. По-бързо. Най-седно. Златно килче 6, още 2. Това са будат Спанчо Боб, ако искаш да знаеш. Това е такова. Ако си на... Вау! Аз на кое казвам? Направи ли я? Направи ли я? На Майнкрафт моб казвам Спанчо Боб на гъбата. Махай се! Прави! Къде отиде крафтинг тейбъл? Другата страна, бе. Ти умееш, че го изкопа. Направи си. Нищо ударно, трябваше кол. Мокни, той е много по-добър на Майнкрафт от тебе. Студено ми е. Искам да ям бутче. Матка. Матки, бахти маняцки. Знаете какво забелязах? Мога да си направя gold chestplate. Ами направи си. Трябва първо да се правят инструментите и после броните. Защо още един крафтинг? Не, защо го взе? Има За Киев. Киев да си пълна инвентар. Вече сетих за какво ти, ако се изгубиш някъде. Той ти си много умен на Майнкрафт. 3! Златна ябълка! Златна ябълка. Оце! Направих си златна ябълка! Ти направи златна ябълка на survival. Да, бе. Това е голямо постижение. Нямам за честплейт. О май гад. Може стигате за меч? Да, за меч. Наистина може да направиш златен меч, мой любим. Златните неща на мен са ми любими. На тебе? Също. Цаки-цаки, бати и вото. Бати идиота, ръцки-цаки. Не, идиота. Как се казваш Мак Ларен, как се казваш това? Виж на косата на Вера! Абе, Николета! Не, това е нейна. Да, ти има самотна. Да си направи една каска. Що не? Ама златна. Искам. Така. Сега си... кое е това, бе? Златен нугет. Какво е нугет? Нугет е по-малката версия на златото. Той иска бен сапун ли? Я виж! Супер, бежая, сега се ми трябва да снимам клипа. И край на епизода. Надявам се да ви харесва. Така, не забравяйте да сложите палец нагоре. Довиждане!